Здравейте! Имам един билет, записан под името Хасан Георгиев. Добре, пухка във възглавнички. Сам да ви го покажа. Ето го и него. Добре, сладурче. Имате ли някакъв багаж? Да. Да, имам. Както виждате, ето този куфър е с мене. Добре, пухка във възглавнички. Това ще ти струва 29 лева. Добре. А имате ли ръчен багаж? Да, ето го и него. Добре, сладурче, това ще ти струва още 100 лева. Какво? Никой не глобява толкова за ръчен багаж. Добре, пухка във възглавнички. Още 100 лева отгоре. Моля? Никой не глобява толкова. Сър, ако не се успокоите от яростта ви, ще ви таксуваме още 100 лева. Добре, успокоих се. Ето ви, едно вмирисано едно. Дано това да покрие всичко. Разбрали ма? Приятен ви ден! Здравейте, сър, ще искате ли нещо? Да, ще искам една вода. Опа, съжалявам, паднах. Това ще ви струва 9,99. Майка ви да е банч! Омръзна ми с вашите простоти. И опа.